Hello, hello! Здравейте всички! Добре дошли в поредният епизод на God Hunt! Какво става, момци? Как сме? Що сме? Добре ли сме? Не сме ли добре? Нека това мога да ми отговорите, да. Whatever. Та! Направо започвам днес. Направо без никакво гуване. Това ще направя. Надявам се предишния дуел с Фоксет да ви е изкефил. Ще има още няколко такива. Ще просто ми е фон да наблюдавам как се тръгва на Yu-Gi-Oh! И с това казано, мисля да... да поизчака малко това за игране с други хора. То ще си стане, да? Това ми е плана от началото. Всеки, който иска да играе God Hunt с мене, просто влезе на Дискорда ми. Там да напише в реквеста, че иска God Hunt ролята. Ще му я дам и когато му дойде време да рекорда нещо с някой, тогава ще стане, но за сега съм малко ще чилна на това. Но да! Най-накрая ми отминава малко на стинката и гласа ми е много по-добре в сравнение с миналия път. Всъщност вече някаква ми е адекватно, тона ми се върна. И е откачено това. Все още си кашля ми е някакво жалко, ама нали все пак. It is cool. И с това казано, момци, ще ви напомня набързо, ако още не сте, да ме фолонете в Twitch, защото я бой стримва разни неща, това онова, са понеже нямам някакви тежки рестрикции или нещо, което ме бави, така да се каже. Мисля да правя повече стримове като цяло. Така че... Като съм подхванал тази тема... Ако сте изпуснали някой мой стрим, спокойно... Не кой знае какво, защото може да го догледате, ако имате интерес в това. И мога да го догледате под формата на един мой не толкова нов канал, но канал, който не използвах и беше много неактивен до сега. А това е Stream Archive канал ми, който ще го има в допълнителната информация за всеки вас, които се интересуват. Им се гледа някакви водове от там, туча ми. В канала ще ги... в онзи канал, Stream Archive канал ще ги подвам. И да, надявам се те поне да ви харесат. Мисля и да правя някои неща като Terraria там. И когато приключвам место от Stream Archive канала ми, директно си го качвам в мейн канала. Експериментирам се още, също съм опитвам да се върна обратно в нещата, обратно в играта. И да съм малко по-адекватен спрямо всичко. Окей, махнах на това, мале също съм от първия дуел, holy shit. Трябва ми да дойдат някакви хубави карти и накрая се приключи този дел, защото ми писа от джойто, брат. Писва ми и ми е някакво ми е интересно, защото технически в момента имам съвсем различен компютър. В смисъл, различно дъно е, различна RAM е, различен процесор е, нали, имам доста части, които са различни, нали, не са едни и същи, не са еднакви, някакво друго е. И пак имам абсолютен шит късмет на тоя компютър, брат. Лаптопа ми вече ги имам, трите бога ги имам там.
Оня ден ми се падна ра. Първо ми се падна обелиска, след това слайфър. И оня ден, докато си бях кенеф и си цъках там някакви глупости, ми се падна ра. Така че технически God Hunter за лаптопа ми е приключен. В смисъл GG. Толкова. О, това actually Morphin Jar е добра. Само чисти ръката и ми дай други. Ууу, найс, те карти са перфе. Ааа, shut the fuck up, Spotify! No! No! Няма да стане това. Накрая ще ми писне и ще фана да... да си взема някакъв премиум само и само рекламите да си отидат. И не го правя кой знае за какво. Просто... не ми се дава пари за Spotify, братле. Трябва да си взема това Spotify или каквото и да има. Не съм... А! Окей, аз съм го пак. Не съм сигурен дали има адове в това или не. Не мисля, че има. Still. Ще видя. Oh no, he gonna attack me now. I ain't gonna let you though, motherfucker! Yeah. Трябваше да си запазва Feather Duster, I guess. Нищо, that is fine. I can still do damage. I can still hurt you, Joey. О, не, не бебета, Дракон, fuck me. Нищо. Nope. I am not letting you destroy my shark. Да, май верно трябваше си паза тъпи Feather Duster. Фак, сега мога да има Mirror Force. Което няма да е никъде добре. О, Change of Heart, сега ще жертва някакви, а не. Как ще няма жертва нищо. Ще ми набия до доста демидж. Сега ако не го жертва се връща, ока. Well, you know, that's fine. Not too big of a loss. Не исках акулата ми да умира, ама... It is what it is. Той му махна бекрова някакси. А, окей, джинзо. Окей, това може и да е проблем. Possibly. Трябва да убия джинзо. Ще махна джинзо и ще го преруда на моята страна и така ще победа. That's what I'm gonna do. Two can play that game. Okay. 2800 на... Ooh, you lucky motherfucker! Трябваше да служа... Ама не, то нямаше да се активира. Fuck me! Това е пати късмет. Окей. Morphin Jar time. Actually, съм kinda mad за това. Flip ефекта пак се активира, so I don't care. Oh! Actually, Jeans of Grova. Nice. Перфектно. Еми? Това е ефективно, GG. Where you at? Ще е добре, ако имам едно мое джинзо, нали, така малко. Нали, хинт. Fuck, Scapegoat. Scapegoat е толкова добра карта. I want it. I need it. Ще го призова и това. Само трябва да ги разкарам тия глупости. Първо. Или ще го бия направо с това. Whatever. Yeah. Махам от тъпите шипове.
директна атака и следващия рунд потенциално му е последния. И това е first win-а. Nope. Освен ако не сте ги врай геки. Nope, okay. GG. Ще има на тази карта, каква е така. Окей, грей гробър. Ако ще може да вземе... Ама не, I guess нямаше какво да взема от гроба. Той може да взема само от моя гроб, а не от собствения си. Защото ще така може да вземе черната дупка и да ме най-бе още повече, ама... Тя е в неговия гроб. Окей, втори, много мразо съм втори. Anyway, пичове, мисля скоро време да почна отново да се занимавам с GTA. Просто за да продължа, за да започна нещо друго, нещо малко по-ново. И нещо, което има нали, подобно превъртане. Or something like that, I suppose. И това нещо... Все още не съм решил какво. А, да, сложих си и тоя дракон, ако си го спомняте от миналия ми дек. Защото ми се падна от един God Hunt и към края на това ще ви покажа какви карти съм спечелил, actually, от последния клип до сега. Actually, мисля, че е worthy да го призова. Защото, нали, очевидно мога да такова два пъти. Like, no brainer. What the fuck? Окей. Okay. Let me see this card then. Unlucky! Тъпия Джоуи. Very unlucky. Окей. Okay. Това е добре. О, имам и Feather Duster. Това ще ще заболи бая. Това ще заболи доста, защото ето какво праса. Кава Хаунтед, връщам ги гоблините, бам, жертвам призовавам, бам. И за да съм сигурен, ще махна това. Махам му тариката. И фри атакс. Но е, също не съм сигурен коя игра да играва. Предполагам, нещо, което в момента гледам е... Ori. Ori Forest, нещо си там. Blind Forest, там какво беше. Защото мисля, че превъртях първата, но не съм превъртял втората. И I guess ще е готино просто да се върна и отново да превърта първата и да си почна втората. Така че това е нещо потенциално, което гледам. И нещо друго, което потенциално мога да почна е Darkest Dungeon, ама за сега планове за това нямам. Anyway, сравнително много по-бързо е от първия, както трябва да е и сега. Сега се надявам поне Джинзо да ми даде. Искаме ли Джинзо или fucking, какво беше там това? Черна дупка или геки, нещо полезно, на този етап дори не се моля за бог. Искам, нали. Нещо готинко. Гимми. Гимми! What the fuck, братле? Actually, what the fuck? What the fuck? Спинозавър. Спайносорис. Някакъв Warforged от D&D и Пинко. Или Гошто, забравих един от двамата. Фак! Сефте, поне че да ви какво прати двамата. Where you at, where you at? Ти. On this card is sent directly from your hand to the graveyard. Your opponent card effect. By your opponent's card effect, you can draw two cards from the terminal situation. Това I guess мога да работи само за Morphinger. Иначе use с тази карта. Какво друго имам? Какво друго имам? Къде е то? Динозавър. Айва. You cannot normal summon this card if your opponent does not control a monster. Аха, еми това early game щеше да е nice да го имам, ама на този етап не мисля, че е адекватно да го имам. Anyway.
Почвам си събирам стабилно карти. Имам колко? 21% отключени, което е найс. И за сега дека ми изглежда по този начин. Имам Орикалко с Шунрус, който се води като най-силния ми монстр в момента. Сайд дека ми също имам някакви монстри карти, които да най... които да е консидерна. Да, това ми е дека за сега. И ще изглежда много по-различно напред, това съм убеден. Но за спечелените ми карти от други дуели са ето тези. Не са чак толкова много този път, защото не съм играл толкова много God Hunt. Твърде съм взет да играя други неща. Но да. Следващия дуел, който ще бъде, ще е част 2 на Foxip. Там Hearthstone Proto срещу Joey. И след това мисля вече да играя с някой друг. И ще видим с кое. Знам, че някои приятел изявиха желание, но също така може и да цъкам с някои хора от Дискорда. Ако следващи не сте в Дискорда ми искате да влезете на псувате или да имате шанс да цъкате там God Hunt, може да скронете долу допълнителната, цъкнете линка и да влезнете най-спокойно. Но като цяло това е. Много обича гледахте, пичове, аз бях Спарко и ще се чуем в някой друг клип. Бай-бай!